Това е баба Дънкан. И нейната история е, че в един дъжд жена, която ни подкрепя нашата дейност в крайна сметка, поглеждайки през прозореца си, вижда една локва кал и кръв и нещо, което се влачи през тази локва кал и кръв. И излизайки навън да види какво се случва, всъщност вижда как един мъж, тичайки през дъжда с лопата, се опитва да доубие това куче, което вече се влачи в дъжда. Основната причина по улиците на нашата страна да има кучета е културата на отглеждане. Това, че хората смятат, че е съвсем редно и естествено да се освободиш от нежеланото си куче или потомството му, изхвърляйки го навън. Намери го една моя приятелка, Негара Елин Пелин, умрял от глад, без козина, миризлив. И в най-големия студ някъде февруари месец беше. И аз го взех от нея. Направи ми впечатление с това, че ходеше в градинката и търсеше контакт с хората. И се слагаше главичката на люлките и всъщност чакаше някой да му обърне внимание. И очевидно търсеше защита и търсеше грижа. Търсеше любов, най-точно казвам. И реших да го взема. Оказа се, че то наистина улично. Взех един кашон, прибрах го, заведох го вкъщи, изкъпах го. И първото нещо, което яде в нас, беше един кренвирш. Ако не им помагаме, ние няма кой да им помогне. Аз съм много против това да се вземат кучета от развъдници и да се плаща за това нещо, при положение, че има толкова душички, които са по улиците. Според мен хората просто трябва да бъдат социализирани, точно както кучетата трябва да бъдат социализирани. Тъй като е прекрасно, може да комуникира с друго същество, освен с човека. И един ден си дадох абсолютно неочаквана сметка, че аз си обичам.